Няма нищо по-тъжно от изоставена къща, рухнала с годините. Няма нищо по-тъжно от мрачната гледка на захвърлени по пода портрети на националните светини в рушащи се училища. Няма нищо по-тъжно от осквернени църкви, станали жертва на цигански набези. Днес това е обичайна гледка за пределите на България. Българското село, съхранило в себе си българщината и възрожденския дух през многовековната българска история, е на път да изчезне. Населението се концентрира в няколко областни центрове или емигрира извън страната. Това обрича малките населени места на разруха. Те или се циганизират, или просто са оставени на доизживяване. Обезлюдяването на страната е факт. Смъртността на населението сериозно надвишава раждаемостта. Българският народ се топи ежегодно с близо 50 000 души. С тези бързи темпове всяка година един град като Казанлък изчезва от картата на страната. Перспективите пред България, по-точно пред българския етнос, са повече от плашещи. България е справена пред своя демографски армагедон. Ние понесохме един огромен удар след идването на демокрацията, когато голяма част от младото население на България избяга зад граница, което беше с сериозни последици за раждаемостта. Стигнахме до един коефициент на плодовитост 1,1, който е наполовин от това, което осигурява естественото продължение на населението. Макар и леко подобрен в последствие, този коефициент отново е плашещ, един от най-ниските в Европа. Младите хора, тези, които са безработни, на които не има осигурена работа, каквато те искат, или така най-грубо казано по-високо платена работа, те предпочитат да отидат в Италия, Испания, Гърция, Сърбия, тези, които са в така по-напреднала възраст, за да могат да получат пари да изхранват своето домакинство, своите семейства. Общия брой на населението е около 7000 души, но тази цифра непрекъснато се мени и така нашите констатации отиват в една отрицателна тенденция има. Около 240 са умиранията годишно, докато ражданията са около 30. Вие сами можете да си представите, че всяка година умира по едно малко село. Община Пълпово не е изключение от общия фон на страната, където населението намалява. Трагичното е, че загиват селата. Загиват, защото в селата стават почти изцяло възрастно население. Това възрастно население не е в състояние да даде живот на конкретното населено место. Процесите са изключително неблагоприятни в това отношение, защото и в големите села, които функционираха доскоро, или може да се каже, че имаше млади хора, в този смисъл са функционирали, сега вече положението пред тях е трагично. Трагично в смисъл, че почти всички млади хора търсят реализация вън от селото. За сега все още в града не е толкова тежко положението, в смисъл такъв, че има механичен приход. Идват от селата хората в града, но естественият прираст е отрицателен, за съжаление. По официални данни, общината има посочен общината е посочена като община с естествен приръст и това се дължи на факта, че в 5 от селищата на общината има ромско и турско население, което не планира семейно как да се развива. Там всъщност има естествен приръст, а в по-голяма част от селищата на общината, където преобладава българско население, там хората, възрастните хора умират, младите хора
емигрират или извън България, или в големите градове на България. И там имаме селища, например, с жители 5 или 6. Приблизително 50 на 50% е българското спрямо останалото население. Освен на турско население, има и ромско население. И много малка част от общината е населена с татари, кримски татари, които идват тук през 1828-29 година. Проблемът не е само в обезлюдяването. Държавността в България отстъпва място на хаоса. С бързи темпове намаляват общините, в които българите са мнозинство. Това подменя етническият баланс и връща развитието на страната в феодалния строй. Наближава времето, в което по-голямата част от населението на България няма да може да говори и пише на български език. На първо място липсва каквото и да е разбиране у управляващите, че това е основният проблем на България. Каква би била България без българите? Това е въпрос, който трябва да се зададе всеки, който има досег до властта и да направи с действията си така, че това нещо да не се случва. Едва ли има някакво съмнение за нормално мислещия човек, че появата на безпрецедентната демографска катастрофа, която преживява съвременното българско общество, е плод. Това е най-тежкият резултат от хаотичния преход към демокрация, който започна преди 20 години на нашата земя. Проблемите, които трябваше да се разрешават тогава, бяха толкова сложни, толкова мащабни. Те касаеха до такава степен съдбата на всяко човешко същество, че умните, интелигентните хора някак се стъписаха. Те се отдръпнаха от активната обществена дейност, поради което на обществената сцена изплува така наречената организирана посредственост. Именно из тези среди излезе новата политическа класа, вследствие на което тотално се разруши процеса на формирането на истински български политици. Наруши се процеса на нормалното формулиране на политически продукт, поради което се загубиха посоките, загуби се дълбочината на държавно-отворното политическо мислене. Цели региони от страната изпадат в принудителна изолация поради разбити пътища. В малките общини никой не си прави труда да поддържа инфраструктурата. Всякакви следи от минало благополучие и благоустройство са заличени. В честа практика се превръща продажбата на старите училища, които биват превръщани в хотели или източник на строителни материали втора употреба. Парадоксално е, че в повечето случаи общините продават училища, строени от будното българско население с доброволен труд и дарения, за да има къде да образоват децата си. Много от училищата на територията на общината бяха закрити. А всяко закриване на училищна сграда води до нейното рушене. Вие разбирате, че тя трябва да бъде стопанисвана, да има живот в нея, а иначе всичко се руши. Училището е построено през 1936 година и изцяло с доброволния труд на местното население и с дарителски средства от тях. И в момента виждате какво е окаяно състоянието на училище, което е било преди 30 години първенец на национално ниво и пример за поддържание е било по това време, а сега съдбата му е окаяваща. Селските училища се изпразват и трудно бихме могли, макар че имаме 2 защитени училища, но това са защитени училища в, за съжаление, български села. Села, в които преобладават българите като етнически елемент, имам предвид. Докато имаме и села, в които има висока раждаемост, но там проблема е в това, че там са преди всичко представители на ромите, на циганите. Училището, значи, преди 4-5 години беше пред събаряне. Училището покрива почти беше паднал. Заедно с общинската администрация взимахме мерки да се продаде на търг и го взимаха и ние, англичани.
Затварянето на училища започва още по времето на социалистическия режим, но истинският крах настъпва след 1990 година. Само за 20 години са затворени повече от 600 начални, основни и средни учебни заведения. Това е най-голямата катастрофа на българското образование. Закриването на единственото училище в едно село практически означава и закриване на населеното място. Бяха останали, когато се закри училището миналата година, бяха останали от 20 на местни деца и се поддържаше изкуствено с цигани от Видин, които получаха някакви бонуси. Това, според мен, не беше нито икономически оправдано, а и обучението не може да бъде на ниво при слети класове. Ние се върнахме за стотици години назад. Миналата година се наложи да затворим едно начално училище в село Зарник, тъй като там трябваше да се правят слети паралелки. Същевременно пък в общинския център има недостиг на деца. За сега се надяваме да задържим останалите си 3 училища, които са средищни училища, но община Кайнарджа, ако можем да й дадем една такава характеристика, е община с славно минало, много трудно настояще и неизвестно бъдеще. От читалищата остават единствено полуразрушени сгради. В изтърбушените им салони играят деца, трудно говорещи български. Църквите са оставени на произвола на съдбата. Старите възрожденски храмове се превръщат в обект на цигански набези. Не са пожалени дори старите селски гробища, често с натрушени и повалени кръстове. Най-трагична обаче е гледката в онези чисто български региони, които през годините са съхранили българския дух, дори в мъчителните години на турското робство. Днес обаче превърнали се в приют за бездомните цигани. Ако не се вземат спешни мерки, тенденцията ще се обърне град като Стара Загора, който е близо 200 000 жители. Ако преди години са били 1/10 циганското население в Стара Загора, сега вероятно вече е близо 1/6. Ако продължи така тази тенденция на безхаберие от българската държава и българското общество, нещата ще отиват в много страшни и сериозни прогреси. Много са причините за българската катастрофа. Една от тях е икономическа. Трудоспособното население намалява за сметка на увеличаващите се пенсионери и разрастващите се неинтегрирани групи. След 10 години няма да има кой да изработи пенсиите на пенсионерите, защото на един работещ ще се налага да издържа 4 неработещи. Град Казанлък по последни данни е приблизително 68 000 души. Това са хората, които имат адресна регистрация в града. С годините обаче цели випуски напуснаха моя роден град по съвсем ясни и обективни причини. Аз сравнявайки със себе си, от моите съученици, много малко количество хора останаха в града. Вероятността някой учащ се в българските университети студент да се завърне в родния си град и да се опита да се реализира тук също е много малка и като цяло тенденцията е града постепенно да се свива. Същото важи и за селата ни. Имаме и много хора, които просто напуснаха България, за да търсят препитанието си, било в Гърция, било в Испания.
Не, че там живеят по-добре, но поне успяват да изкарат пари, с които да издържат роднините си тук. Би могло да се живее по-добре в Мъглиж. Преди години се живееше много по-добре, защото хората имаха препитание, имаше хора отвън, които идваха да учат тук. Беше доста по-развит града. В момента е с затихващи функции, ако мога да се изразя. От моите съученици почти никой не е останал тук да живее. Всички са избягали на някъде. Няма млади хора просто. Аз даже тук като прибера се чуя с кой да се видя. Нали? Смисъл няма с кого да се видя. Преди имаше много хора, сега няма никой. Хора няма вече. Няма хора. Младите заминават. Няма препитание. Няма работа. И трябва да се иде. На времето много животни, много добитък тук, цяла Добруджа тук са слизали да ги пасат, да се отглеждат животните. А вече докато беше ТКС имаше около 5000 добитъка, тук овце. Няма вече. От цяло село и една крава. Община Летница е била община с така сравнително развита индустрия и разнообразен поминък на населението. С идването на демокрацията всички основни отрасли на икономиката са ликвидирани. Общината се утвърждава като една типично селскостопанска община. Бъдещето на България хич не е розово, особено в провинциалната й част. Проблемът се задълбочава и от факта, че след 10 години основната част от активното работоспособно население няма да може да чете. Това ще бъдат циганите, които днес не прекрачват училищния праг. С всяка изминала година броят на отпадналите ученици нараства, достигайки 20 000 годишно. Наблюдава се и увеличение при броя на децата, които изобщо не тръгват на училище. Децата от ромски произход, като раждаемост, ако направим справка, със сигурност са се увеличили. Като посещаемост на детско заведение намаляват и това е поради факта, че тази общност изцяло вече губи интерес да образова поколението си. Трябва да се пристъпи към едно фактическо ликвидиране на тези гета, които са източник на екологическа катастрофа, гета, в които освен престъпност, освен неграмотност, нищо друго не излиза. Българският народ загива. Цяла една култура, цяла една нация, съществувала 14 века, е на път да бъде залечена от световната карта. Във вътрешността на страната се извършват коренни преобразования на етническия баланс, които водят до постепенното изтласкване на българския народ и заместването му от циганския етнос. Няма град в България, който да няма циганска махала. Махала, представляваща град в града, живееща по свои собствени закони, създаваща предимно деца и престъпност. От 2007 година насам годишно в България се раждат между 60 и 70 хиляди деца. От тази бройка на новородени повече от половината обаче не са българчета. С подобни тенденции само след 20 години половината от българското население в трудоспособна възраст няма да е българско. Демографската картина се усложнява още повече и от факта, че ежегодно от страната емигрират хиляди млади българи със своите деца. Бъдещето на българите е циганска нация. Голяма част от циганите сякаш интуитивно го усещат и не полагат никакви усилия за своята интеграция. С граде сме много зле, много корумпирани работи има тук. В полиции, в хора, в конюшни работят. Магазини в конюшни, няма по закон нищо законни. Имат акт 16, обаче фалшиви, нямат новите строежи. Всеки си прави каквото си иска. Каквото си иска. Нямаме абсолютно закони. Ред нямаме дисциплина. Кражби стават непрекъснато. Ромски семейства съвсем съзнателно, някъде до към 5-та година научат своите деца дори да говорят български език.
Повечето от хората са измрели стари хора. Селото обезлюде. Остана цигани. Циганите ги мързи да работят. И повечето от тях крадат. С кражба живеят. Има напрежение, в смисъл такъв, че ромското население много зверски постъпва по отношение на българите. В смисъл ежедневно се извършват кражби на кабели, на селскостопански продукции. И училището също не е засегнато от тези техни деяния. За една седмица 2 пъти всичко ми украде. Всичко, каквото има изкъщи, изкраде. Той обърнати и креват, и това е одела, и всичко разхвърлено. И колелата взима, 2 колелета от крамна, всичко. Нямам думи да приказвам. Всичко ми украде. И колко пъти не може да се търпи, не може да се живее и повече. Аз не виждам как може да живеем ние тук. Или ние трябва да се изселваме, или те. Не можем да се справим. Тук селото останали си е такива като мене. Пенсионери. Сама жена. Халя, колко пъти стана, влизат у нейната мъза. Тя не може да... Един буркан не може да се напълни. Лоша е работа за селото. Има ли сила, която да ги спре? Можете ли да ни помогне? Народа не може да спи нощем. Единият, ако спи, другия дежури. Това мога да я кажа. Помогнете ли? Има вече общини, в които циганите официално са 1/3 от населението. И то по данни от преброяването от 2001 година. Впрочем, на това преброяване, което сега предстои 2011 година, ще стане ясно, че в България има общини, в които циганите вече доближават 50%. Ние сме държавата с най-висок процент циганско население в цяла Европа. Не само в държавите от Европейския съюз, но и от европейския континент въобще. И то не само количествено, но и в процентно отношение. Всъщност на това преброяване, което предстои, ако се сбъднат прогнозите на Центъра за демографска политика, ще се окаже, че циганите са от порядъка на около 10, 13, 15% от населението. И то общо. А процентът им в групата, която е от 0 до 7, от 7 до 18 години, т.е. подрастващите поколения, циганите наближават 50%. Или иначе казано, бъдещето на България е да стане циганска държава. Циганите вече са господари на положението не само в малките населени места, но и в гетата на големите градове. Хиляди българи живеят в страх от циганските си съседи, ограбващи и малтретиращи ги, денонощно. Хиляди са вече случаите на убити или прогонени българи в цялата страна. Това етническо прочистване се извършва с мълчаливото безразличие на българската държава и българското общество. Българският демографски проблем е проблем на българската държавна и правителствена политика. Нека да не забравяме, че в човешката история има и изчезнали народи. Къде са сега хуните? Къде са сега куманите? Печенегите? А това са били народи, които са създавали империи, от които е треперела цяла Европа. Тези народи изчезнаха. Дали няма да се случи това и с българския народ, с българската нация? Демографската катастрофа е най-сериозният проблем на България, защото от нейното преодоляване зависи това дали България ще продължи да съществува като държава. За последните 20 години България изгуби 2 милиона души. По 1 милион на всеки 10 години. Ако преди 20 години ние се чудихме кога ще се роди 9 милионния българин, сега в навечерието на преброяването, което ще бъде в началото на 2011 година, ние се чудим дали сме останали и 7 милиона в държавата. С този темп на обезлюдяване, с този темп на обезбългаряване, след не повече от 20 години българите ще станат малцинство в собствена си държава. Най-сериозният проблем на демографската катастрофа е, че тя е невидима. Невидима, защото 80-90% от българите в момента живеят в големите градове, а те не са засегнати от демографската катастрофа. В София, Пловдив, Варна, Бургас няма демографска катастрофа, има демографски бум.
И никой не вижда обратната страна на медала. А именно, че останалата част от България просто изчезва. Ние изчезваме. Ние като народ буквално в момента сме се събрали в 10 големи града. Но тези градове не са България. България, това са и малките общини, това са и селата. Всъщност България, това са останалите 90% от територията на страната. Но на тези 90% от територията на страната българите вече се превръщат в екзотика. С тези темпове, с които изчезваме, с средно по милион на 10 години, можем да съвсем спокойно пресметнем кога точно ще стане малцинство след 20-30 години, не по-късно. Ако така продължават нещата. До сега България е преживяла 2 национални катастрофи. Ако не се вземат спешни мерки за преодоляване на демографския срив у нас, третата национална катастрофа ще бъде последна за българите. С нея ще се сложи край на българската история. Абе, тук са най-долните хора. Мале, кака, пак, той герла, тик зарла.